Здравейте, колеги! Отново сме за злато. Да видим днес ще имаме ли късмет. Започваме работа. По-бързо ще се придвижваме, защото дъното е нависоко, насипа е плитък. Ще поработя малко и ще ви снимам какъв е резултата. Би трябвало златото да намалее, но ще разберем. Поработих 2 часа някъде и резултат има. Много доволно. Само че съчмите се увеличиха. Тук имаше напукани скали, излезе малко злато, но основно златото беше от тази част на деренцето, защото тук са шисти и явно се е набило доста злато вътре. И така продължаваме напред. Да видим дали ще продължи да пуска така. Поработих още 2-3 часа. Дъното се издига доста над водата. И както казах, златото намаля. Но ще продължаваме напред, а каквото извадим. Сега ще ви покажа в драгичката какво има. Не е без хич, но следват по-лоши резултати. Продължих с копаенето, но понеже драгичката остана доста назад и реших преди да я преместя напред, да бутна ето тук отстрани. Тук и тук. Да видя дали има злато. И се оказа, че има. Добре, че проверих. И ще продължа да копая ето тук, да видя дали ще пусне още злато.
преди да я преместя на предия драгата. Продължих да разчиствам тази част на деренцето. Както видяхте, тук имаше злато, тук имаше много малко и приключих в тази част. Продължих напред. Но се оказа, че наклона на дъното е много голям и нямаше злато. Надявам се напред да се изравни нивото на дъното. В тази дупка имаше злато и общо взето всичко, което извадих за 2 часа е от това място и тук. Но като цяло намаля. Продължавам напред и се надявам да започна да пуска отново. Приключих за днес. Последния етап от деня беше много зле. Ето тук съм минал само тиня, железа и някой друга заблудена златинка. Нямаше капани, нямаше шисти, нямаше цепнатини. Гладко дъно. Това е най-ниската част от дерето. И продължавам напред. Там има голям завой. Надявам се, като стигна до там, да има хубави изненади. Това е златото, което успяхме да извадим. Видимо е по-малко от преди, но пък за сметка на това е по-едро златото. Надявам се още да намалее, докато стигнем до следващия завой на реката. Но ще се покажа.